бил пак дошъл тук. Прочет, казаха ми, че пак си дошъл. Ко правиш тук сега? И много ми е интересно как си влязъл в апартамента. То апартамент... Жената ми отключва. Жена ми? Да, тя каза, вика, лайка, брачет. Ама аз се чух с нея, брачет. Ко правиш? Не искам да ми кажеш ко правиш. Тука беше боядисано, направено. Къртил си пак. Какви са тия баберки, ето ги събираш тук земята? Нова инсталация направиха. Как много? Ама брачет, тук си имаш таблове. Не, сега, че беше... не да видиш, Ама, не беше хубаво. ама брачет, може да бяха с тия старите бушори навиващи. Ама още 20 години ще да изкара. Стари неща не обичам. Добре, брачет. Искам да разбера кой ти отвори апартамента. Жена ти? Жена ми сега се чука с Ние нея. сме бизбизия, ти не знаеш ли? Ключалката се кърчал тук. Няма, вратата смениха, не виж, че... Тая врата... Много стюра, вратата се Брачет, няма да търчиш да ме удреш, защото ще се гараме. Нищо да кажеш, брачет. Значи няма Му се, брачет. врата. Така, Тука. искам да разбера защо имам такива врати